Живяла някога една бедна вдовица. Пред колибката й имало градина, в която растели два розови храста. На единият цъфтели бели, а на другия червени рози. Вдовицата имала и две дъщери, които много приличали на розовите храсти. Затова едната се наричала Белоснежка, а другата Червенороска. И двете момичета били тъй приветливи и добри, тъй работливи и ведри, че нямало равни на тях в целия свят. Червенороска обичала повече да тича по поляните и край нивите, да бере цветя и да лови птички. Белоснежка била по-тиха и по-кротка. Тя оставала у дома край майка си, помагала и в домашната работа или и четяла на глас. Двете сестри много се обичали и всеки път, когато излизали заедно, се хващали за ръце. Няма да се разделяме, докато сме живи, каквато има едната, и на другата. Момичетата често отивали сами в гората и берели червени ягоди. Животните не ги нападали, а идвали доверчиво при тях. И ако случайно двете сестри закъснеели и нощта ги сварила в гората, те лягали на тревата една до друга и спели до сутринта. А майка им знаела, че не може да им се случи нищо лошо. Било зима. Двете момичета седели край огнището и предели, а майка им четяла от една дебела книга. До тях на земята лежало едно агънце, а отзад на една пръчка било кацнало бяло гълъбче, мушнало главицата си под крилото. И тогава изведнъж Отворете, Белоснежки, Червенороски. Сигурно някой пътник търси подслон. Мечок! Не се плашете. Няма да ви сторя зло. Измръзнал съм и искам само малко да се позгрея при вас. Легни край огъня, клети Мечо. Само внимавай да не си подпалиш кожуха. Белоснежки, Червенороски, не се плашете. Мечокът няма да ви стори нищо зло. Елате при мене. Не се бойте. Потупайте снега от кожуха ми. Така. момичетата скоро се сприятелили с Мечока. Почнали дори да се закачат с него. Търкаляли го на земята, шегували се или вземали някоя лескова пръчка и го удрили полекичка по гърба. Белоснежке, Червенороске, не ме закачайте! Ох, съвсем пребиха! Тези две моми жениха! Слушай, Мечо, най-добре остани тук до огнището. Така няма да сетиш лошия вятър и студа. Остани, Мечо! Остани, Мечо! Сипнала зората. Момичетата пуснали Мечо навън, той се затичал и изгубил в гората. Но вечерта пак дошъл и двете сестри пак си играли с него. И толкова много свикнали с Мечока, че не заспивали без да е дошъл черния им приятел. Пукнала пролет, всичко навън се раззеленило. Една сутрин Мечо изглеждал тъжен. Сега ще си отида, Белоснежке, и няма да ви навестявам цяло лято. Къде ще отидеш, мили Мечо? Защо ни оставяш? Трябва да се прибера в гората да пазя съкровищата си от пакосливите джуджета. Зиме, когато земята е скована от мраз, те кротуват и не могат да си пробият път нагоре. Но сега е вече топло, земята се размекна и джуджетата излизат на повърхността и крадат. Мъчно ни е, Мечо. Много ще ни е мъчно без теб. Минало време. Един ден майката изпратила момичетата в гората за съчки. Те минали край едно голямо дърво, което лежало повалено на земята. Нещо скачало до дъняра в тревата, но не могли да разберат какво е. Приближили се и видели едно джудже с старешко съсухрено лице и снежно бяла брада.
Краят на брадата бил прищипнат в една цепнатина на дървото и мъничкото човече подскачало насам-натам. Какво? Какво стоите? Не можете ли да дойдете да ми помогнете? Какво те е сполетяло, дребосъче? Бре, любопитни глупачки. Исках да разцепя дървото, да насека трески за кухнята. Ако сложа дебели цепеници, ще пригори гозбата. Ние си готвим по-мъничко. Не лапаме като вас, лакомници такива. Бях забил вече клина, но той беше хлъзгав и изкочи. Цепнатината се затвори толкова бързо, че не успях да измъкна хубавата си бяла брада. Сега стои прищипната и не мога да си отида. А вие, глупачки, се смеете, а? Не ви е срам. Не се смеем, дребосъче. Даже ни е мъчно за теб. Ще изтичам да повикам хора да помогнат. Глупачки, нямате мозък в главите си. За какво ви са хората? Вие двете малки ли сте? Не можете ли да измислите нещо? Чакай, ще помислим. Имай малко търпение. Ние непременно ще измислим нещо. Аз имам ножичка. Ще отрежа полекичка по края на брадата. Глупачки, недодялани моми. Защо отрязахте края на брадата ми? Аз толкова се гордеех с нея. Джуджето метнало една торба на гърба си и побегнало, а момичетата дори не видели, че торбата била пълна с злато. След няколко дни Белоснежка и Червенороска отново отишли в гората. Искали да ловят риба край реката. Но като наближили потока и видели нещо подобно на голям скакалец, те подскача в тревата. Това е Джуджето. Ей, дребосъче, да не се хвърлиш във водата. Глупачки! Не виждате ли, че една проклета риба иска да ме отмъкне и завлече в потока? Вятърът оплете брадата ми около въдицата, а тая едра риба глътна стръвта. Олеле, ще ме отвлече! Ще се ударя! Олеле! Ние ще ти помогнем. Добре, че пак си нося ножичката. Ще отрежа съвсем малко от брадата. Глупачки! Жаби такива! Защо ме обезобразихте? Не стига, че ми подстригахте брадата, ами сега ми отрязахте и най-хубавата част от нея. Как ще се мерна през близките си? Джуджето измъкнало една торба пълна с бисери, скрита в тръстиката, но момичетата не я видели. Не минали няколко дни. Белоснежки, Червенороски, идете, мои деца, до града. Купете конци, игли, шнурчета и панделки. Добре, мамо. Сега ще отидем. Пътят водел през едно пусто поле, сред което тук-там стърчали огромни камъни. Внезапно момичетата видели във въздуха една голяма птица, която се виела бавно, спускала се все по-ниско и накрая кацнала на една скала. Олеле! Помощ! Помощ! Червенороски, гледай! Орелът е сграбчил Джуджето. Трябва да го спасим. Аз ще го хвана за крилата. А ти дърпай колкото можеш надолу. Дръж се, дребосъче! Още малко! Още малко! Отлетя! Орелът отлетя! Глупачки! Не можахте ли да се отнесете малко по-внимателно с мен? Дърпахте тъй силно тънката ми дрежка, че я съдрахте цялата. Ама че сте непохватни и нескопосани. Джуджето дигнало една торба с скъпоценни камъни и се мушнал в пещерата под скалите. Но момичетата не видели торбата. Те отишли в града и купили каквото заръчала майка им. Навръщане пак минали през пустото поле. Червенороски, погледни там. Нещо блести. Скъпоценни камъни. Как сияят с различни цветове от залеза. На кого ли са? Джуджето. Опачки, какво стоите и зяпате? Защо не вървите по пътя си?
Какво става тука? Какво виждам? Драги господин Мечо, пощади ме и ще ти дам всичките си съкровища. Виж тия скъпоценни камъни. Подари ми живота. Да. И за какво? За какво съм ти аз? Няма дори да ме усетиш между зъбите си. На, гръбни тия две лоши момичета. Те са крехки мръвки, тлъсти млати пътпадъци. Злобно създание. Сега ще те науча с тебе. Белоснежке, червенороске, не се плашете! Почакайте ме, аз ще дойда с вас! Мечо, нашият Мечо! И в този миг станало чудо. Мечата Козина паднала и пред двете момичета се изправил хубав момък, облечен цял в злато. Аз бях омагьосан от злобното джудже, което открадна и съкровищата ми, да бродя като свирепа мечка из гората. Но сега смъртта му ме избави. То получи заслужено наказание. После Белоснежка се омъжила за момъка, а Червенороска за брат му. Двете семейства заживели щастливо, а старата майка била още дълги години честита и доволна край децата си. Тя извадила от градинката в малката колибка двата розови храста и ги пресадила под прозореца на новата си къща. И всяка година под прозорците цъфтели прекрасни бели и червени рози.